четене на откъси от произведения, свързани с земята и екологията, учениците от Природо-математическата гимназия се включиха в инициативата Маратон на четенето и отбелязаха Международния ден на земята. Всички в ПМГ четем. Под този надслов учениците от гимназията се включиха в националната инициатива, популяризираща книгите и библиотеките Маратон на четенето. С откъси от произведения на 3 езика, насочени към екологията, възпитаниците на ПМГ отбелязаха и 22 април Международния ден на земята. Като цяло маратонът по четене ще продължи с богата програма до 24 април, съобщи за телевизия Враца директорът на регионалната библиотека Христо Ботев Олга Каменова. Целта на тази инициатива е във времето от 21 до 24 април да се организират в училища, детски градини, старчески домове и навсякъде, където би могло да се чете, хората да четат любими автори, любими произведения, собствени творби, любима тема, по която биха искали да прочетат. Това е част от националната инициатива Четяща България. За първи път тя е чествана по идея на ЮНЕСКО в далечната 1969 година и от тогава във всички страни по света се провежда тази национална инициатива. Прояви ще има не само с децата и учениците от врачанските детски градини и учебни заведения. Към маратона на четенето се присъединяват и възпитаниците от основно училище Христо Ботев в село Баница. Те заедно с актьора Емил Пеняшки ще четат приказки любими.